Наясно ли си с правилата на играта? Един спасен, един пожертван, един промен. Който запази баланса, печели. Другия е заточен. А кой ни е съдник? Човечеството. Започваме тогава. Три възможности. Невинност. Не съм слаб, виждам. Добре, щом казваш. Но нека наистина да ги видим както трябва. Огледай се. Ало, да. Операцията премина успешно. О, това е чудесно. Абе! Добре, видях ги. Ти? Аз винаги съм ги виждал. Тогава ги спирам. Добре. Жертвам невинността. Защо? Така или иначе с времето я губим, а както знаеш, времето е най-тежкото оръжие на Вселената. Така ще знае колко всъщност е крехък живота и ще го помни до края на жизнения си път. Въпросът е, ти, ако загубиш, на кой континент би искал да бъдеш заточен? На никой, защото не смятам да губя. Спасявам учени. Не знам дали осъзнаваш, но всъщност му отне е това, което е най-ценно и най-велико при човека. По-скоро заблудата за него. Единствената истинска любов е към призванието, а неговото призвание е наука. За последната ни трябва съгласие. Така е. Да обърнем злото в човека, да променим крадеца. Аз съм напълно съгласен с теб. Но така ти би... Именно. Защо се съгласи? Можеш да извъртиш някакви нещата и да спечелиш тази игра. Аз чак да бъда заточен. Виж, умръзна ми да ръководя човешките съдби, а със своето нищо да не правя. Време ми е да предприема най-важното пътуване, което стои пред мен. На теб оставям тази книга. И ти казвам, че като е твоя, с нея ще знаеш кога точно да се откажеш на своя ръце.